Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Скат. Де го е? Абе, беги от тука, бе! Смешник такъв! Аз го разцепвам вече 5 удара, изпускам 5 гола, тоа ми вкара. Сега ще си гледай гола смешника. Ей, имам ли микрофон да му се развикам на тобе? А, добре, не си гледа гола. Хайде, хайде да върнем гола, не! Да му се не види, бе. Е, тука, са, какво правя, бе? Са, какво правя, бе? Ми дай ми червен картон, дай ми червен картон, защото бързам и съм идиот пълен. Давай ми червен картон, бързо, заслужавам. Айде. Тук пък комшиите ми, тропат ли ми? Какво правят? Я, нормално ли са? Аз имам тука матч. Това е просто нереално. Аз не знам как може да такава игра да съществува. Или такъв глупак като мене въобще. Айде, момчета, давайте. Продължаваме напред, както вика кобрата, кобрата, мобрата. Стрелям, стрелям, стрелям от тука. Виждам го, излезнаве и гол! Гол! Не са пасивни в този матч, проблемът е, че не създава чисти положението. Гледам отново, няма хора сме преди позиция. Аааа! Какъв е тук? Побеждат. Толко си мисли, че така ще ги направи нещата, много се лъже. Айде беги да си играеш, айде махни се от тук. Девета минута, резултата е изравнен. Всичко започва от начало. Аре бе, танцор, пускай. Е да му се не види, бе, пу бе. Падаме с 4 на 2, много в началото играхме много зле. Добър беше нашия опонент, но можеше и по-добре, ако бяхме играли по-добре в началото. Не, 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 не тръгваш на другата страна, аз ти казвам на коя страна тръгнеш, бе. Край. Фу, бе, тема, майка му, нема, бе. Лукако, Лукако с топката напредва. Лукако тук трябваше да отбележи. Дуспа. Дуспа, дуспа. Айде сега да видим. Още един червен картон. Сега ако не го вземем вече този матч, не знам. Отново ми хващат дуспа. Отново ми хващат дуспа, вече не знам. Коя дуспа подред ми хващат по дяволите? Айде вкарай, бе! Вкарай, бе! Клаудио Браво спасява. 65-та минута. Манчестър Сити с двама човека по-малко. Ако не ги биеме, се хвърлям от прозореца. Просто не знам. Край на срещата. 0 на 0. Дано някога да спечелим. Ако ви е харесал епизода, дайте лайк и се абонирайте, другия път ще бием, вече ще... Бона джентли ди сера, грасиас... Тези пори, задавям се от тях. Сега ще купиме малко FIFA Points, тъй като знаете, мафията има много пари. В днешния епизод мафията избира отбор на Арабина. Арабина ще играе, мафията ще гледа. И ако случайно не направи добър матч, ще го убием. Нищо, че е арабин, нищо, че са силни. Ще го убием. 20 лева. Какво са 20 лева за нашата фирма? Най-добрата фирма, най-добрата фирма. Разбира се, избираме системата. 4-4-2, знаете. Зумаи има тежката дума нашата. Зумаи има тежката дума нашата система. 4-4-2. Много се върти обаче. Много се върти и става много страшно. Много страшно става и 3 на 2. Губиме матча. По-добре играеш. Първото особено, второто си играехме добре. Изпуснахме она. Шева иска да зашие и го прави 5 на 1. По дяволите, какъв матч наблюдаваме днес. Но Саджон Васил Левс. Айде вече може си ходиш. Айде беги от тук. Айде вече. Айде беги си играеш. Айде, ходи си играеш с куклите. Айде да те чакам. Кит,
крепне линия резултата в този невероятен изключителен матч. Резултат е 5-1. Се разтриса в 75-та минута. Срещата възможност за контратака от нашите. Сон с топката, невероятно пробиране.